Добрият предприемач в повечето случаи е този, който просто е изял повече шамари от преди. Какъв е твоя личен поглед към болката от провала? Враг, учител или неизбежна част от играта на предприемачеството? Идвам в момента от военна академия. Има една теза, че войната е едно неизбежно зло. И когато каза за болката, аз бих казал, че в предприемачеството провала и болката са неизбежното зло в кавички, даже бих казал. Защото според мен в момента живеем в ера, в която хората всячески избягват болката под каквато и да е била форма. Най-вече психическата. Този менталитет, че ти трябва винаги да получаваш само награда, а никога да не получаваш болка от случващото се, смятам, че води до много грешки и води до липса на изпълнени амбиции. В тази връзка смятам, че болката е един от най-важните възможни елементи. И това е нещо, което ние даже трябва да търсим. Ние трябва да сме щастливи, когато сме преминали през нещо трудно. Ние трябва да сме благодарни, даже бих казал, за това, че ни се случват неща, които тестват нашите лимити. За това смятам, че бидейки млад човек, който да се развива в момента, искайки да бъде успешен в каквато и да е било предприемаческа среда, толеранса му към провал и болка, особено емоционална, психическа, трябва да бъде на много високо равнище.